Каква е днешната игра? Здравейте! Днешната игра се казва Разговор в тръба. Туду-туду! През периода година и половина езиковите умения на детето се развиват много бързо. От една единствена дума през първата година до към 50 думи до година и половина. Затова тази игра, освен че е забавна, е важна за развитието на езиковите умения, на артикулацията, на говора и на слуха. За тази игра ви трябва нещо като туба. Тръба може да си направите от ролка от тоалетната хартия или както аз направих, от един картон с ластици съм го завързала и имам две. Една за мен и една за Монти. Сега ще ви демонстрираме как си играем. Дай ми на мене тази. Това беше от нас. Благодаря ви, че ни гледахте. Очаквайте ни отново следващата седмица. А до тогава играйте и се забавлявайте.